Здравейте, пораснали дечица! Точно както си пожелахте, сега ще чуете една история за лека нощ. Така че легнете в легелцата, настанете се удобно и чуйте вълнуващия разказ за пътят на човешката душа. Така както са ви затворени очичките, може да си представите, че някога, когато Земята още не съществувала, на едно друго място протичала много мащабна подготовка. Планирали се различни събития, сюжети и учебни програми, изготвяли се модели, хипотези и различни предвиждания. Част от това било създаването на планета на свободният избор, на която, поставени в непознати за тях условия, учениците щели да опитват да учат своите уроци, без даже да знаят какви ще бъдат те. Съществата, които населявали този свят на високо-вибрационна енергия, били възвишени и изпълнени с желание да помагат на останалите. Почти всички от тях много добре знаели, че личният опит е най-добрият начин за натрупване на знания, и били готови да го събират по всички възможни начини. След време, когато това, за което сега разказваме, щяло да стане факт, тези същества щели да бъдат наричани от хората ангели. А самите хора нямали да имат никаква представа, че това са самите те, но без материалната си форма, която наричали тяло. И така, разказът ни продължава за ангелите, които обичали всички себеподобни, така както обичали самите себе си. Те показвали уважение, зачитане и толерантност към всичко и към всеки в техния свят. Въпреки това, така както хората го правят, малки групи от тях, малки групи от ангелите били по-близки помежду си и имали едно безусловно приятелство, както самите те го наричат. И нашата днешна история е за три такива ангела. Те били почти неразделни и заедно се придвижвали по така наречената спирала на еволюцията. Тяхна отличителна черта било силното им желание да експериментират, за да може да учат уроците си по-бързо. И трите ангела били наясно, че практиката е най-добрият начин за проверка на теорията, както и най-надежното средство за натрупване на опита, към който се стремяли. И един ден те разбрали, че така наречената планета на свободният избор е завършена и първите доброволци дори вече се намират на нея. Тогава най-ученолюбивият от тях, който ние ще наречем Анджи, въпреки че ангелите нямат пол, та Анджи твърдо решил да изпита условията на тази нова планета и се записал за участие. Но желаящите да се родят на Земята били прекалено много, затова преди да започне своето изпитание се наложило да почака доста, което съгласно човешката представа за време се равнявало на няколко хиляди години. И така периодът, който оставал до инкарнацията, както се наричало, заминаването на тази планета до инкарнацията на Анджи бил използван за прецизна подготовка. Станало ясно, че престоят в така наречената физическа реалност трябва внимателно да се планира, да се изготвя сценарии, в това число да се разпределят ролите на всички участници в тях и всеки един участник да репетира и да се подготви за своята бъдеща роля. Анджи разбрал също, че на всеки, който желая да пребивава на новата планета, му се налага да влезе в тясно пространство, което наричали тяло, и да остане в него по време на целия престой в материалния свят на Земята, опитвайки се да се адаптира към неговите особености, както и към промените, които настъпват с него в течение на времето. И така, накрая всичко било готово. Сюжетът се оказва доста сложен, елементите му многобройни, а подусловията понякога напълно различни. Всичко това наложило включването на още стотици други ангели в изпитанието на Анджи. Така го наричали изпитание.
Всеки от тях доброволно се присъединил, а най-опитните приели най-трудните роли. Било решено двамата най-близки приятели на Анджи също да заминат с нея на земята, но да останат в своята енергийна форма, не приемайки материални тела, за да може да й помагат чрез съвети, напътствия и подкрепа. Преди изпитанието да започне, всички участници в него били извикани от техните ръководители на последна среща. За последен път, всеки елемент от житейският план, както за пръв път били наречени задачите на Анджи, бил прегледан, всеки участник инструктиран, а всяко събитие за пореден път изиграно. Самия край на срещата ръководителите съобщили, че както Анджи, така и всеки участник в нейния план, който по-късно, както разбрава, тя щяла да се нарича живот, всички участници, в това число и Анджи, щели да забравят абсолютно всичко, докато трае престоя им в материята. Единственото, което щяло деликатно да им подсказва, било нещо, което наричали интуиция, както и някои трудно забележими събития, описани като дежаву. Разбира се, никой нямал никаква представа какво точно представляват тези неща, но всеки един ги запомнил. Та интуицията и дежавуто били нещата, които щели да им помагат, макар и много незабележимо. И същевременно това да забравят всеки елемент на плана било задължително условие, за да се случи това събитие, което също така за тяхна изненада се наричало свободен избор. Докато Анджи щяла да бъде на земята, щяла да има свободен избор, което означава чрез опити да грешиш, опитвайки се да избереш най-правилният вариант, без да имаш представа кой е той. И така, преминала срещата, а веднага след нея първите участници в плана заминали за земята. Впоследствие останалите започнали да се присъединяват поетапно, всеки според ролята си. Като щом се родил, всеки щом се родил на земята, мигновено забравял каква е тази негова роля. Дошъл момента за Анджи също да се включи в своето собствено изпитание и, следвайки плана, двамата изпътници я придружили, оставяйки в енергийна форма, а тя се родила в човешко тяло. Това, което и тримата не знаели, било, че Анджи няма да може да ги вижда, нито да ги чува, а единствено ще бъде способна да усеща тяхното присъствие и то единствено при определени условия. Както може би разбрахте, Анджи била избрала тяло на жена. Освен това, планът включвал тя да има също баща насилник, чиято роля била поверена на един от най-опитните ангели. Предвидено било и рано да загуби майка си, като събитията в последствие също не били никак лесни. Житейския план на Анджи започнал да се изпълнява точно както било предвидено. Тя се родила и израснала в враждебна среда, в която всички актьори в кавички изпълнявали своите роли в съответствие с възможностите си. Нейният баща не представал да я тормози и майка е била безсилна и по план починала, когато Анджи била в началото на пубертета. Хората се появявали, изчезвали от живота и всеки според ролята си. И нещата се развивали съгласно вариантите, които някога всички били разучили до най-малката подробност. Разбира се, на Земята абсолютно всички участници имали своята амнезия, поради която изборите, които правили, били напълно произволни. Понякога успявали да се придържат към програмата, в други случаи се отдалечавали значително, като през цялото време нямали никаква представа какво всъщност се случва. Същевременно всеки един трупал безценен опит, благодаря на грешките, които допускал, който по-късно, макар че това било неизвестно, все още този опит по-късно щял да бъде оценен високо, след като всичко това приключило. Но до тогава имало още много време. След смъртта на майка й, ежедневието станало почти непоносимо за Анджи. Нейните невидими за нея двама приятели неотлъчно били в близост до нея, подкрепяли, но това сякаш не било достатъчно за нея. Опитният ангел, който играел ролята на нейн баща, се справил прекрасно с ролята си и я малтретирал по всевъзможни начини. Това принудило Анджи да избяга от родния си дом, за да не се завърне никога повече в него. Времето минавало, Анджи растяла,
преодолявала различни предизвикателства и, макар и несъзнателно, продължавала да напредва в своя предвиден сюжет. Следвайки го, тя избрала за партньор мъж, който се отнасял към нея също като баща й. Той упражнявал системно насилие над нея след поредния побой и престой в болница. Анджи с помощта на полицията успява най-накрая да се спаси от него. И така, отново била сама, отново била наранена физически и психически и отново била на житейски кръстопът. Макар че не го знаела, за Анджи предстояло най-важното решение от нейния житейски план. А то било дали ще поеме по пътя на самосъжалението и омразата, или ще избере пътят на смирението, прошката и ученето. Това всъщност бил и основният урок за нея и двата ангела. Нейните приятели, които енергийно не се отделяли от нея, притеснени и зачакали какво ще реши тя. Но за тяхно успокоение Анджи избрала да прости. Избрала да се поучи и да поеме напред към познанието и мъдростта. Животът ѝ в последствие е преминал под знака на смирението, толерантността и разбирането. И благодарение на това тя успяла да натрупа безценен опит, за чиято стойност все още и дори не предполагала. По-късно, много по-късно, починала в мир на преклонна възраст. Вече извън материята, макар и странно за нея, след кратко пътуване се озовава в своя истински дом. Паметта й моментално се възобновила. Тя отново помнила всичко, както замисъла, така и плана и участниците в него, някои от които вече дошли да я поздравят. Така и абсолютно всяко събитие от живота и на земята. Леко притеснена Анджи, която отново била възприела естествената си енергийна форма и име, зачакала така нареченият анализ на своите задачки. Тържествената церемония преминала, Анджи получила похвали и поощрения и накрая успява да остане насаме със своите двама приятели. Тримата много се радвали един на друг, а двамата, които я съпътствали в енергийна форма по време на престоя на Земята, един през друг се надпреварвали да казват на Анджи: Анджи, помниш ли, когато се криеше от баща си в килера, как стояхме до теб и те прегръщахме? Помниш ли, когато умря майка ти, как те държахме за ръка и ти давахме енергия? А помниш ли, когато избяга от къщи, как плачехме заедно с теб и как споделяхме твоята мъка? Помниш ли, когато се спаси от съпруга си, как те обръщахме с безусловна любов и отново те подкрепяхме? Помниш ли всички щастливи мигове след това, как се радвахме и как се гордеехме с теб? А Анджи леко замислено отговаряла: О да, спомням си, мили приятели, благодаря ви за всичко. И ги прегръщала по техния енергиен начин, защото там нямало материя. Нямало и други емоции, освен любовта, и това била основната причина, поради която предприемали това приключение, наречено инкарнация или прераждане. Но, както и да не се отклоняваме от историята, това, което Анджи била спестила на своите двама приятели, било, че всъщност през по-голямата част от престоя си на Земята тя по никакъв начин не помнила нито тях, нито приятелството им, нито била способна да усети помощта им. А сега много добре осъзнавала, че това се дължало само и единствено на нея самата. Дължало се на нейната неспособност да чувства интуицията си и да я следва, както и да я слуша. Дължало се и на увличането и по земните събития, и предизвикателствата и съблазните на материалния свят. А когато станала способна по-късно през живота си да усеща присъствието на своите приятели, земният и живот приключил, било вече късно. В този момент Анджи вече много добре знаела какво трябва да прави и как да постъпва, за да бъде способна да общува с ангелите, когато е въплътена в човешките тяло и живот. Леко се натъжила, макар че скрива тъгата си от своите приятели. Помълчала известно време, усмихнала се и им казала: Приятели, хайде да го направим пак! И всичко започнало от начало. Но
Това, което Анджи така и не разбрала, било, че щом пак пристигне на земята, всичките й знания отново ще бъдат заличени. И ето по тази причина, мили деца, ангелите искат да се прераждат като хора в материалния свят отново и отново. А смисълът на човешкият живот най-често им се разкрива, когато той приключи. Но за наше щастие всички ние живеем вече във времена, в които всички знания, които споменахме в тази малка история, стават все по-достъпни за нас, което означава, че смисълът на човешкият живот вече се разкрива на един много по-ранен етап. И всички ние, които имаме желание да го разберем, можем да го направим. И ако имаме нужда от някой или нещо, което да ни помогне, достатъчно е да се огледаме и да чакаме, защото когато ученикът е готов, учителят се появява, а всеки от нас е едновременно ученик и учител за различните хора, които присъстват в живота му. И единствено от нас зависи да намерим своето учителско място и да започнем да изпълняваме своята роля в огромният пъзел, наричан човешкия живот. Тогава всичко останало като събитие ще ни се подреди и изясни, и щастието и любовта, към които всички ние се стремим, ще дойдат при нас. А сега ви пожелавам приятни сънища и до нови срещи. Лека нощ!